общо 6 само след подновяването на играта. Милошев. Може би последен шанс за Локомотив София. Топката е за Райнов, който стреля в далечния гол и прави резултата 2-1. Обещахме ви драма в началото. Драмата идва в самия край. Отвъд минималните 3 добавени минути. Мартин Райнов праща топката в далечния гол на Светослав Вуцов и може би изпраща Локомотив София. Райнов появил се преди не особено дълго време. Чиста позиция и за отклонили топката Малембана. Чиста позиция и за Мартин Райнов. Грешка при позиционирането на защитниците пред Светослав Вуцов. Не само на защитниците, цялостно на отбора на Славия, защото